Еди си един страхотен човек, който много обичам и уважавам. Човек, който така съм пораснал в ръцете му, бих могъл да кажа, защото те са тръгнали по своя път с баща ми горе-долу на едни години, са минали през един етап в живота, в който те първо са тръгвали и са нямали. И аз много се радвам, че съм част от този период, в който съм видял и нямането, съм видял и това, в смисъл, Не си бил видял съм тази задоволен от скромност. Да, в началото, когато баща ми пристигна тук в София да работи, а, сме нямали кола, нямали сме собствено жилище, били сме на квартира, което е съвсем нормално за един млад човек, в този случай на баща ми, който е тръгнал да се развива. И той пътува с трамвай примерно на работа, понякога е нямал пари за трамвая, пък е трябвало да ходи пеша толкова много километра, докато стигне до мястото на работата си. Така че винаги съм оценявал тези неща и никога не съм бил така разглезван и може би това е част от възпитанието, което и уроците на живота, които съм приемал аз точно тогава.